Магазин Together. Нов, мега брутален дроп, Ride or Die, тениски и худица. Калине! Охо! Я да видим малко какво се случва с него. Коста хора, направо нямам думи. 2 години почивка. След 2 години почивка реших най-накрая пак. Първото, което да фана камерата, второто, което е да фана колелото. Човек да изляза да карам. В момента ми е мега странно след цялото това време почивка, където бяхме му дали и на канала, и аз като цяло на карането и на всичко. Има адски много неща за разказване. Връщаме клиповете, това е най-важното. Сега отиваме в Together. И отиваме не в кой Together да е. Не е в ония гараж, дето като кажеш гараж на Калин се сърчеше. Не е гараж, как ще е гараж, това е сервис. Отиваме в магазин Together. Магазин. За тези 2 години Калинчо отвори магазин. Мамка му! Магазин Together. Интенс е в мене, между другото. Много хора писаха, че мисля, че съм го продал. Не е вярно. Леко са. Магазин сервис гараж Together. Добър ден. Къстай, Калинчо! Какво ти място е? Ма какъв е този Together Bikes? То не беше ли в едно гараж, че ти казват гараж, че се сърчи, че гараж, викаш не? Ама ето сега е магазин и сервис. Този персонаж ще ви запознаем с него след малко. Никой не го знае този анимационен герой кой е. Що анимационен? Защото на такъв приличаш. Калинчо, нося ти подаръци. Да, подарък. Гледай сега. Но, аз знаеш какво забравих? Забравих да им кажа, че... Кажи къде? Какво ти идва на главата? Together Bikes ли ти идва на главата? Да. Еми не, в So Much Brand има нов, мега брутален дроп, Ride or Die, тениски и худита. За тези 2 години... Аз нямам реформа, защото знам, че ти ме каза, че имам подарък някакъв стал. За размер, аз се сетих, че става въпрос за някаква тениска и викам, той, що ме кажеш, не искаш и да снимаме клип, няма да слагам тениска брандирана на Together, ще взема шапката да е брандирана. И ще слагам брандирана тениска на Soul Merch. Значи, връщаме се мега ударно. Започваме от там, че... Какво, Калине? Я ми разкопче якито, че не мога да се оправя сам. Разкопче ми якито! О! Какво пише така? Какво е това, бе? Ride or Die. Какво е това? Взел съм някакъв пробен размер, тук като са от... как се кажеш ти? Първите. Добре, спри да се въртиш. Худита, Ride or Die! Искам само да обърнете внимание на качеството, защото е брутален принтер. В смисъл, не съм очаквал, че толкова добре ще ги прави този. Значи, Калинчо, кой има в турбата за тебе? Имаме една прясно напечатана тениска Ride or Die от Принтомания. Заповядай, за тебе. Благодаря. Това е много яко. Ти си го направил да не се разопакова никога. Еми да, първа реакция. Много е добре. Ride or Die. Отзади какво става? Бам! Я служи. Искам тениски за малко по-дебили. Я служи. Леш, я се завърти. Мамка му, ти си просто модел. Калин модел. С тениска ще ходиш по дискотеките, нали? So Much печатница на тениски, на худита. Да обясним на хората какво е това Принтомания, каква е тази идея на тази моята печатница. Освен, че вече сами си произвеждаме тези всички наши тениски, Ride or Die и всички следващи дропове ще ги произвеждаме лично. Together Bikes мърча, който е... Какъв мърч има Together Bikes? Ами не знам, измисли го, нарисувай. Together Bikes има някакъв мърч май на тениски, на шапки, скоро време в сайта на Together Bikes, така че... Той също ще се прави в So Much печатницата. С печатница може да ми принтира реални пари. Не. Що трябва да принтира продукти, които да продаваме, ще да имаме пари? Това е идеята на Принтомания. Всеки може да влезе в инстаграма на printomania.bg. Ето така. Ето така долу. Вижте го ето така. В този инстаграм, горе в линктрито, влизате в линктрито, може да си направите тениска сами, ако имате някакъв готов дизайн, искате да имате своя тениска, някаква със свой дизайн, който сте си правили някога. Влизате там, качвате си дизайна и получавате готова тениска или худи с ваш дизайн. Мега схема, мега брутално. Той Санта Крус, между другото, се продава. Айде да му направим реклама, където Миро много ми реве постоянно. Да. Дай продай ми го той колело, качу го в инстаграм на стори, не знам си какво. Пишете в инстаграма на Together, ако някой има желание за този Санта Крус, кажи му една цена. 5-5. Който колкото даде от сърце, аз му казах 50 лева, той не ще има. Даже днеска виж какво ти предлагам, Миро. Моят интенс, понеже е прекалено тежък, знам това докато идвам насам. Този Together е малко по-далече от къщи. И за да дойда до тук, не само да се спускам надолу, както беше към стария Together, ми трябва малко и нагоре да въртя, да. И осъзнах, че малко ми тежител с интенс. Ще му сменим педалите на той Санта Кукурузче и ще ходим да го караме в морската с Калинчо. Коста е Калинчо? Чакай, чакам. Между другото, къде сме? Пред стария Together сме. Взехме го този Санта Круз.
Ще ходим да караме, взех си челника, като в старите класически добри времена, с челника на челото и снимаме новото видео. Я да видим. Първите клипове 2018, всичко започна от тук. Стикера So Much Brand стои. Между другото, искам само да кажа нещо. Какво стана? стана? 21-ви, нали? Да. На 22 февруари Together Bike става на 7 години. Тогава ли отвори? Да. Хората, които идват тук, между другото, за тях има карта. Къде е новия Together? 100% който от Варна вече е ходил в новия Together, няма какво да го обяснявам. Айде учим Ванко да видим какво прави, той май на работа. Да, Сега ще видим Ванко какво прави. Бат Ванко! Калин за колко години кара само и на той се научи. И така Калин не? И така? Кога? Не мога. Ти по принцип не можеш, той не е от колелото. Малко хапи, малко е гадно времето, ама нищо казали сме, че днес ще караме, отиваме да караме, какво да правим? Мале, той колело сега, ако го сравнявам с интенса, колко по-брутално се кара. Много ми е комфортно да карам това, честно да ти кажа. Е тежко колото! Не мога да дигнем! Леко, леко. Силаме, брата, сме научили! Зверски терор! Мале, аз ти казвам, значи в момента съм някаква така мега еуфория, че караме луд. Това най-накрая се случи да ходим да караме. Леш. Човек преди 5 години и тук завърших. Преди 5 години и тук завърших, нямам думи. Търговска. Леш. Преди 5 години снимах влогове постоянно всеки ден. А сега минаваме тук. Майнкрафт още. Не, Майнкрафт тогава не бях снимал. Форза снимах. Чули? Момчета и там викат, той само мъча. Само мъча излиза да снима мамка му. Аз знам кой ще ме дърпа днеска по морската, като караме напред назад по байрите. Ей тъй, закачаш са. Че ме дръпна. 85 нютона е. Колко нютона? 85. 85 нютона, за той нещо бе. Много е бош. Аре бе. Четвърта генерация. Той е зверско. Ей ти ме много добре се возя. Да, стига бе. Тък. Какво? Не работят. Той ли? Я да видим Ванко, какво се случва с него. Дропаут нове. Ванко, къде бачкаш, бе? Никъде не бачкаш? Да. Фащи колелото и идва в морската. Искам ти кажа, че днеска съм излял да снимам и тебета няма. Се работя там, да. Смятай, ние с Ванко тук се забравихме какво прави Ванко. Кога не бачкат тук? От есента. И какво правиш, бе? Работя върху себе си. Работиш върху себе си? В Together търсят механици. Калинчо е тук до мене. Идвай в Together. Ай, Ванко, давай, кога ще снимаме? Хората чакат видео, излязъл съм днеска да снимам. На лайв съм в момента, на камера съм стерео. Мале, този Калин, той равновесие не може да пази върху колелото. Какво трябва да караме? Зверски работи. Ай, Ванко, предавай на хората лайк, сабскрайб. Аре, по-силно. Ай, чао, лайк, сабскрайб, чао. Айде. Ай сега, аз съм си мързелив по душа и по природа. Не, сега сме побър надолу на шоу. Заради той се закачам за тебе постоянно. Калине! Борсук! Охо! Майко! Аз съм забравил да пазя равновесие, човек. Нямам думи. Аз по тъсарка на кантар ще моля да мина, бе? Ще се убия, май, а? Май ниска. Добре, бе. Става, бе. Калин, скочи ли, бе? Дали, бе? Аре, бе. Калинчо да кара колело и да скача. Не мога да повярвам. Не мога да скарам мене тук. Боже. Брат, на електричката ето е филма. Байр нагоре. Няма байр. Най-доброто. Да видим какво стана на стергапа. Не сега. Брат, тук честно ти казвам, ако върнем времето малко с 2-3 години назад, няма ден, в който тук да няма хора, както е сега. Няма ден. Постоянно тук се караше. Мега странно. 2 години не съм го карал. Калинчо, в този видео какво прави?
разкараме на хората какво се случва с нас за тези 2 години, този период. Значи, къде изчезнах аз? Хората си викат, то спря с YouTube, край, не, просто 31 декември 2021 година, последно видео пускам. Викам, сега скоро ще има видео. То стана една зима, мен така хубаво ми стана, като не снимам, не ходя, не правя нещо. В смисъл, малко ми беше писнало така да ти кажа тогава, да снимам. Защото тогава ставаше едно такова, когато излизам да снимам, ставаше едно насила. Буквално последните 2 ходени на състезанията с тебе на Боровец, си скарах рамото, там ми падна още мотивацията да карам. След това, че по диет нямах... Ама то ние се изкарахме там с цялата федерация. Да, да. Тогедър качваше през това време видеа. Имаш. Подобрили са качеството на видеята, на обработката, всичко е много професионално вече при тях. Много левел ап. Мега левел ап е. Забравял съм да държа камерата, Миро там седи и ми прави... Аз си казвам анимационен герой. Взех си една така къса творческа почивка за 2 години и сега се връщаме в YouTube. Връщаме се с колелета първо и после мега гръм неща още, които се появиха в живота на Солмъча и на Калинчо магазинира. Между другото, когато Якин си Калинчо ходи на Нюрбургринг да кара с Хикса, човек, нямам думи. Някакви зверски снимки, гледаш Хикстройка почти на прекантаване. Ама не настрани, ами настрани на 2 гуми. Искам да кажа, че в Toast Together има мега много нови колелета. Giant Ball. Кюбове там, не знам с какво те за продажба ли са, Миро? За продажба. Те тук също за продажба, second hand електрички, чисто нови електрички, в смисъл мега гръм левел ап на Together, казвам ти. Ама ми чутка сериозна. Значи, помня времето, когато отида в Together, Калин там седи нещо сам и прави нещо. В момента Калин строява персоналът, който не ще да работи и мързулва. Всички са агнета. Какво направи, Луд? Какво ще гръмиче? Какво направи, бе? О, Филипе, направо думи. Кой ме тук? Дайте един бърз байк чек да направим, бе. Карбонов Санта Крус, карбонов Атбар, вилка, лирик, въздушна. Дебонер ли е това? Не е дебонер, нали? Gold Edition Charger, добре. Супер Делукс, шок, някаква касета. При положение, че имаше касета за сумати левове. Ето е касета за 1000 лева. Карбонова шина отпред, карбонови курбели, гайте РСЦ спирачки, лилави, дискове, холп. Я виж под колчето, какво пише? Какво пише под колчето? СВ сводник. И бачи якия номер не тива. Каза ли Giant? Да бе, показах им Giant-ите, показах им булсовете тук, показах им Санта Круза second hand, дето се продава на Миро. Той карбоново ли е? Фул карбон. Фул карбон? Даже е карбоново кормил. Дали бе? И виж, искам да ти покажа на колко километра е. 2 километра. Одо. Между другото, то дисковете даже не са и шлайфани за тези 2 км. Събе, как ще шлайфани за 2 км? То са движил нагоре по бера. Смятай, 7200. Чисто много много в магазина 11,500, а от сайта на Булс. 11500, те са за 7200, пак чисто нови. Е на 2 км. Добре ли на 2 км един бър си качил? Да. Как го правиш това нещо, Калин? Кай да сме гея, кажи? Ами, колелета се продават с дребни щити, които са разкуцинка на вилката, примерно, която е незначителна. Транспортни такива дефекти, но това е смисъл само Това е буквално, аз ще ви кажа как е. Това са колелета, които са били някъде изложени така на стенд. Да. И хората, дето са ги гледали, са ги пипали тук там и някъде са ги поудраскали. Това е. Но за колелото тази цена, е чисто ново. за тази цена... 2 пъти по-ниско човек, да, колкото в сайта даже. Премервам го. Не ми стига скоростта. Ме е странно, защото не съм с мое колело, дет не съм карал. Ела да видим малкия стергап какво става. Не го знам как се усеща, това колело изобщо на стълбе. Мега твърдо се усеща това колело. Той Миро е малко по-тежък от мене. Нали вилката е настроена като за него. Шока му беше малко мек. Сега уж добре се карама. Мега твърдо се усеща на стълбето и нещо. Честно ти казвам, все едно не съм го мятал никога. И ще го скачам. За какво сме дошли тук? Ай, какво стане? Мега нашано. Оп! Летици си не е карал отдавна. Знаеш къде приземи, бе? Горе. Горе? Да, усетих. Браво, е. Като за първи път след 2 години. Поне не беше по глава. Да. Дистанционно се пренасяме в Дубай. Яна, разкарай малко из Дубай, понеже ние сме тук във Варна. Давай един бърз тур напред. Гледай какво става. Дубай му бай, мамка му. Май, трябва да караме колело в Дубай.
Да кара, между другото сам Пилгрим беше качил едно видео, дето ходеше в Дубай да кара. Що не си в Дубай с жена си, бе? Защото е по-важно да дойдеш да се умъча да караме колелета. Нали? Кажи го. Не мога да го кажа точно така, защото после ще имам женски скандал вкъщи. Ами как ще го кажеш? Бих могъл да споделя, че все още фирмата ни не е толкова разрасната, че да ходи на изложения в Дубай и в чужбина. Но този момент наближава, така че следете развитието ни, защото скоро ще има нещо много скандално. Мале, аз помня на времето, човек тук е някакви зерски работи, там прескачахме оная пейка, момичета дет бяха седнали, тук правиш олита долу. Калинчо боцката го пуска. На два пъти, на два сета. Мале, винаги съм искал да направя едно нещо. Ела тук, ела. Как да не си бил тук, бе? Мале, той е бобслея, бе. С лагерни колички деца пускат по едни канали тук. Абе, той от на дядо, че времето тук. Ела да го виж, ела тук горе. Ай се пусни тук надолу да види кой има, бе. Брат, виж, толкова време във Варна караме колелета, човек. Един път ето скрити ние не сме направили. Слагаш лагерна количка, тук и се парзаляш надолу с лагерната количка. Аз не бях си дал и пеша, бе. Искам да видя докъде мога. Вау! Зверско клони. То е мега разбито тук. Аха! Е, там надолу е разбито вече. Откриваме някакви нови работи, а Варна. Зверско. Той тук трябва да се изчисти само. Тук се пусна надолу. Лагерна количка, бе. Лагерна количка ли, бе? Да. Стига, бе, Луд. То сигурно имало вода по тебе. Каква вода, бе, Луд? И с пояс? Аз мисля, че има вода. Абе, лагерна количка слагаш, се пускаш надолу като със скейтборд по гъз, бе. Брат. То защо не лети, бе? Те е много равно. Летиш повече. Да. Ама са го скосили. Виж, направим по-малък. Беше по-висок. Ма е паметника. Ще ме качиш до там. Идеално. Калин Експрес Транспорт. Между другото, преди сещаш се на кулата. Въжето, АТВ-то, Калин Експрес Транспорт беше това. Сега ще вземам 5 лева. Тока е по-ефтин, отколкото бензина за АТВ-то. Калин, откъде мина? Аз съвсем забравих за този чийт код тука. О, херата на електричките, айде. Нагоре тук вече няма бутаме. Нагоре Калинчо ще надърпа с електричката. Аз се окарвам задна главиш. Аре, бе. Ние нямаме гума отзаде, ще превъртиш се обга. Абе, какво ще превърти да не е мотор, бе? И ти казвам. Между другото, как се отлепя по лека? Леко. Как се отпуска за такова предната гума и така се дига леко. Гледката е мега по-различна спрямо последния път, като се качвах тук. Виж колко блокове има. Виж нататъка. Ски този блок как се скрива гледката, он е там. Брат, мега по-застроено е. Виж горе, Келвин Клайн. Ако началото ми има такъв хубав отпечатък червен, значи хубаво съм поснимал кадър днеска. Значи се умъч се завръща. Значи истината е, че трябва да скупите във всяка една компания с нормални байкове. По-скоро на всеки двама човека от нормална компания с нормални байкове трябва да има поне един байк, за да може да тегли по БРТ. Всеки трети реално. Всеки трети трябва да си байк, за да може да помага на другите двама. Е, това е лайфхак. Имате един с електричка, който да тегли по БРТ нагоре, ходите, където искате, както искате, без да се измаряте. Мега бързо става, мега практично удобно, без бутане, без нищо. Ако трябва да си купите електрическо колело, 60% от цената му като ново, чисто ново, само в Together Bikes. Ти го няма никъде другаде в Европа и няма тази схема даже. Човек преди 2-3-4 години, като карахме тук всеки ден, нямаше толкова блокове, ама и нямаше някакви МК, AMG-та, някакви... Сега седим тук просто и ги чуваме, да. Правим някакви сторита за Инстаграм и се чува само... Попкорни, не знам си какво, зверско се разви този град, човек. След 5 години Варна е новия Дубай, това е истината. Давай! Абе, аре, Калине. Чакай! Ей! Изрод.
Как щях да му се метна отгоре? Чук карбона, как правиш трак. Той не е карбон, той са лагерите. Общо взето, какво мога да кажа? Справедливо каране се получи, наистина. В смисъл, такова едно късичко, да се върнем рязко в YouTube. Хората чакат каране. На мен Зечи ми се докара. Да, Зечи му се и доснима. Сега е момента да ти ударя кормилото, за да паднеш да снимаш с камерата. Не. И да има поне нещо интересно. Тези номера няма да ги правиш. Някакъв екшен да има, някакъв демидж. Студено вече стана и късно, в смисъл късно, 5 часа, ама взе да се стъмнява. Връщаме се към Together сега, да вземем се стоплим малко, защото на мен ръцете ми замръзнаха, човек. Пръстите ми изтръпнаха. Толкова време не бях карал, в момента някакво мега такова ми е готино, мега яки такива емоции, адреналин получавам на моменти, когато мятам примерно стер, гапа и някакви такива работи, което не съм правил своето време. Защото като го правиш постоянно, ти свикваш с него и мега еднообразно. Номера, нямам нерви. Зверско. Аз нямам нерви с такива идиоти. О, не мога да тръпних ни менял даже, какво става тука? Ай бързо на топло, че направо не издържам. Влизаме в Together и какво виждаме тука? Интенса. Мозгате ли ме само така? Да. Стълби, паметник, стер, гапове. Скиве, бота маутън съм у шока, човек. Ама вилката не успях да я бота маутън, вилката имаше и толкова запас още. Какво става, бе? Питам те, изкефи ли са на това, на карането, как беше? Дай от начало. Аз съм мога за... Добре, ето ли казвам, питам те, Калини, изкефи ли са на карането? Много! Помня хората какво носим тук в момента. Носим новия Drop Ride or Die. Тениски, свичери, всичко има налично. В Instagram, че тук линк в описанието. Ако ви е харесало това видео, нали знаете какво да правите? Лайк, subscribe, share, камбаната. Той го казваш ти при тебе. Първата седмица много клипче ли е? Да. В кой канал? В моя? Добре, Връщаме активността, връщаме so much времето, трябва да наваксваме за тези 2 години. То не може е така едно клипче, качиснете една година още едно. Трябва така редовно да има контент. И Калин трябва да връща. Натискайте го, пишете в коментарите всички там, ако искате да виждате в Together нови клипчета. Другото писали са ми го наменя в коментарите, че искат такова Пичо прави байка втора част да има. Да. Айде да видим дали. Да, Pimp My Bike буквално. Ама вече трябва да дигаме бюджета малко. Смисъл. Ще го дигнем, този магазин тук има възможност. Той е приказката. Очаквайте много нови работи. Лайк, subscribe. До следващия клип и чао.